Петима души загинаха след като малък самолет се разби в покрива на търговски център в Австралия. Инцидентът стана малко след излитането на машината край Мелбърн. Водещата версия за трагедията е, че двигателят е претърпял авария. Пилотът е изгубил контрол и самолетът се е разбил в мола, намиращ се в края на пистата за излитане на летище Есендън. На борда му е имало петима души, като сред тях няма оцелели. Инцидентът стана около час преди търговския център да отвори. Поради тази причина няма други жертви. Машината е трябвало да достигне до остров Кинг, намиращ се в Басовия пролив между континенталната част на Австралия и остров Тасмания.